Ние сме кока-колистите. Думите ни са Пие, Завист, Иван и Андрей и Йосия. Историята е малко по-дълга. И днес може и да не спечелим играта, но може и да изпитате завист всъщност от историята, която ще ви споделя. Това е една лична история. Щастливо женен съм, или поне бях. И точно за това миналия месец бях сам в нас, съответно бях щастлив, жена ми не беше в нас. Връща се от починала, седим си и си говориме двамата. Първо аз разказвам, миличко, оправих счупения шкаф, изпрах, погладих с ютия, изчистих. Седя и се подсмихвам, мисля си тайно как всъщност я лъжа и съм си седял сам и съм си пил, ама съм се омазал здравата. Викнах мама да оправи всичко, да изглежда, че нещо съм свършил все пак. Аз съм си мъж. Сега, ако не го виждате, аз съм си алфа мъжкари и си правя каквото ми е кеф. За другите неща майка ми се грижи. И точно в този момент си мисля приятелките на жена ми какви са задръстени и си викам, мале, тия 100% са умрели от тъпотия. Злорадствам си и тя ми споделя. Злато с момичетата, пълен релак, спахме на спа процедурки, нищо особено. Аз се подсмихвам какви са загубени, аз колко добре съм си прекарал сам да се наливам цял уикенд. Ама нещо ме притеснява, бе, хора. Тя седи и ме гледа и ми се подсмихва и това и ми говори едно щастливо няколко дена, но не ми говори по този начин, нещо не е наред. И малко трябва да ви кажа след това, съжалих, защото разбрах, приятелките й се казвали Иван и Андрей. И май имало сблъсък. По-скоро имало блъскане здраво. Ама поне не се прецаках и не гладих с ютията. Супер!